Борислав Занков прие предизвикателството на Григор Сарханян. В последния епизод на Неформално Сарханян хвърли ръкавицата към Боби Бокса, казвайки, че иска ММА среща с него. Непосредствено след излъчването на епизода Боби Бокса се обади и каза, че не само приема това предизвикателство, а е готов да се изправи срещу Сарханян на кикбоксова среща с голи ръце, както той си избере. Боби Бокса още каза, че оставя всичко в ръцете на организаторите от Max Fight, че няма нищо против двубоя да бъде организиран от този промоутър. Закани се, че ще направи така, че веднъж и завинаги да покаже кой е по-добрият от двамата. Така че Боби Бокса срещу Григор Сарханян, всичко е в ръцете на Max Fight.